Отново у нас вече са ясни пакетите, по които касата ще плаща за лечението на пациентите от до година. Само 6 клинични пътеки отиват в допълнителния здравен пакет. Това означава, че ако искат безплатно лечение, болните ще трябва да чакат. По-голямата част от заболяванията остават основния пакет. По кой от двата пакета ще се лекуваме, ще зависи от състоянието ни. Ако то е тежко, изисква незабавен прием в болница, няма да се налага да доплащаме. Предвижда се и 20 клинични пътеки, сред които за гастроентерология, очни болести и за уши, нос и гърло да бъдат пренасочени към поликлиниките. Няма нито нещо страшно, нито нещо, което да ощети пациентите. Напротив, това ще позволи за тежките и варизиращи заболявания, заболявания свързани с заболявания на децата, да има много по-ефективен, качествен и добре заплатена медицинска дейност.